Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господа министри, в България отново постепенно и неотклонно се повдига въпроса за нови бежански центрове. Тиражираха се дори изказвания за трайно заселване на имигранти в обезлюдените общини, изказвания, които в последствие членовете на правителството отрекоха, но фактът, че дойдоха от авторитетна институция като Националното сдружение на общините в Република България, буди тревога. Това би превърнало тези изостанали и обезлюдени райони в анклави с едно небългарско население. Горчив е досегашният опит с имигрантите и центровете за имигранти в София, Харманли, отдавна показаха, че властта трудно гарантира сигурността на хората в тези населени места и в тези райони. Нашите бежански центрове превръщат българите в съответните населени места в потенциални бежанци. Карат ги да се чувстват не на място в собствения си град, собствения си квартал, собствения си дом. Това е още един повод да се говори за подмяна на етническия и верски облик на тези райони, така наречените обезлюдени райони, и то подмяна с гибелни последици за българщината. Не трябва да допуснем да станем жертва на сбърканата европейска политика по този въпрос. Не бива огромните маси нелегални имигранти, чужди по култура, религия и менталитет, да се установяват на българска територия. Трябва да се установява трайно на българска територия. Трябва спешно действие, а не послушание пред началниците в Брюксел. Затова ние, Обединените патриоти от НФСБ, Атака и ВМРО, настояваме лагерите за имигранти да са разположени на самата граница, извън населените места и да са от затворен тип. Пример за това даде Европейска Австрия. Призоваваме за следните мерки. Първо, екстрадация. Когато някой е влязъл нелегално от нас, нарушавайки законите на Република България, той просто трябва да бъде върнат там, откъдето е тръгнал. Говоря за онези хора, които нямат никакво основание да търсят хуманитарен или бежански статут. Второ, затваряне на границата. България трябва да има готовност да прилага сила чрез органите на гранична полиция и подразделенията на армията, които охраняват границата. За целта обаче е необходимо да се разположат допълнителни армейски подразделения по българската граница, за да подпомогнат допълнително дейността на гранична полиция. Трето, видно е, че Дъблинското споразумение и неговите определения не работят и би следвало България да поиска замразяването, денонсирането или промяна на самия регламент. В настоящия си вид, така наречените дъблински споразумения ще ни превърнат в един голям бежански лагер, в една буферна зона, населена от стотици хиляди имигранти. Госпожи и господа народни представители, господа министри, ние представителите на Обединените патриоти отдавна говорим за всички тези въпроси. Защото в думите на кмета на София, например, миналата седмица, прозвуча упрек, че едва ли не ние, патриотите, сме виновни за тази ситуация, защото организираме протестни действия. Не, госпожи и господа, попитайте българските пенсионери, хората в селата, попитайте хората, които живеят близо до тези гета, попитайте хората в пограничните райони, хората в квартали като Женския пазар или Овча купел в София. Попитайте ги дали ние, Обединените патриоти, сме виновни. Ние повдигаме въпросите за нелегалната имиграция, за циганизацията, крещящата бедност и битовата престъпност от години. Така че ние не можем да бъдем обвинявани. Могат да бъдат обвинявани тези, които са допуснали през последните години всички тези проблеми да се стоварят върху главите на българските граждани. Политиката на правителството в това отношение не би трябвало да създава тревога, а би трябвало да успокоява хората. Хората искат изселване, а някои институции в България говорят за заселване. Не трябва да се забравя, че подкрепата, която ние даваме за правителството, е срещу определени мерки, част от които са за ограничаване на нелегалната имиграция. Няма да подкрепиме нищо, което насърчава тази имиграция или трайно заселване в дадени региони на България на големи групи, неоснователно присъстващи на територията на Република България. На България не е необходимо просто да променя политиката си за миграция. Нужна е съвсем нова политика за тази имиграция. Ако вървим в тази посока, управлението, властта и правителството имат нашата подкрепа. Българското правителство трябва да настоява за нова обща европейска политика по бежанците и по емиграцията. Политика на отблъскване,
а не чудене какво да правиме с тези стотици хиляди и милиони, които нахлуват на територията на европейския континент. Ние, Обединените патриоти, впрочем, ще предложим общоевропейски референдум по този въпрос. Тепърва този референдум ще стане основна тема, защото и България, и Европа трябва да запазят своята традиционна култура, християнския си дух, а имигрантското нашествие ги поставя тези ценности под въпрос. Пред българското правителство с особена острота стои въпросът дали ще бъдат с имигрантите или ще бъде с българите. Аз мисля, че правилен отговор правителството и институцията в България да бъдат на страната на българите. Тогава гласът на хората ще бъде чут. Уважаеми народни представители и уважаеми господа министри, българите искат повече патриотизъм в управлението на България. Патриотизмът е единствената алтернатива за България, а и за Европа днес. Колкото по-бързо това се осъзнае, толкова по-добре за всички. В това отношение, днеска оценяваме високо отношението, което отделните парламентарни групи и подкрепата, което дадоха за нашия законопроект за бурките. Така придоби гражданственост. Всички парламентарни, български парламентарни групи подкрепиха този законопроект. Това е една добра крачка в правилна посока и един добър знак, че пред опасностите, които стоят пред нашата национална сигурност, ние българите може да бъдем единни. Очакваме също така Народното събрание да приеме в най-скоро време и другите два законопроекта, които сме предложили по темата за противодействие на радикалния ислям и тероризма, а именно промените в наказателния кодекс, с които се цели криминализирането на проповядването на радикалния ислям, както и промените, които сме предложили в Закона за вероисповеданията, които спират практиката чужди държави, чужди фондации и организации да финансират и управляват българските религиозни общности. Днескашния ден, в който българският парламент, по-точно българските партии в националния парламент, подкрепиха тази инициатива за забраната на бурките, е добра крачка. Надявам се, че това ще бъде знак и за в бъдеще, защото българските граждани в тези тежки за България моменти, в тези опасни времена, в които страната може да бъде подложена на неимоверен натиск от страна на огромните тълпи нелегални имигранти, с които върват и тероризма, и радикалния ислям, българските граждани видяха един добър знак. Надявам се, от тук нататък да загърбиме своите политически, идейни, идеологически и цветови различия. Защото в края на краищата България винаги трябва да стои на всичко. Благодаря за вниманието.